bell. Ай, не знам по Няма ти. Откажи. Аз ще подпиша. Много е дебел. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. За децата книжки, за майките. Книжки. Как река, скоба да е, иде, бе. То сега всяко лешап, всяко пума, гледа те отдолу. Махнат лазал. Она песен как беше? Подводяваш ме. Апогей. Как го стоя, Аша? Мерал, тук е, аз ти до... Тутто не, дато боле, ако ме свари, ме карат, ме боле, хранен домато, член, богато, рак мило. Ако ме свариш, ме карат, ме боле, тутто ме, карато боле. Що не е хищник от де гледа? Ето пак, ето сега с някой ти, аз си пума. Пума, сега една голема пума. Пумата. Хранен домато, член, богато, рак мило. Няма как по-на... Дай Прогнозата за времето, ако За обичате. времето сега, аз ще не ме прекъсти, аз ще за времето и пак ще играе. Туме, канато, боле, ако ми се съдиш, ме канато ме боле, халян, домато, член, богато, рак мило. Няма кръг по-на, бана не затваря, щом не се тръгна, аз на другата вече. Сега, господин Столаков, времето, ако обичате. Да, трябва да скарам ти показах. Ама ти докато го дигнеш, той... То по всяко време той пак става. Не, да дигаш дербито, дербито да дигаш. Той правите дерби. Да. То първи се казва, че мастика сезонът на Ашин на Дин. Ама с коя певица? Коя певица? Той с Галел. Кай ли кава? Днеска времето ще бъде... Да. Мале, как го познах вътре, що го отарва, чакай без да искам, гирди и чи и не, що го вкара вътре, чакай часи, забрай сезон на дните. Слагам на Пенко путката Кирлива ми. Слагам на кака къска. Момента ти ще бъда как го ебал. Чуе, рекси. Шалоломо. Я бе да чуя цигара.